Здравейте! Първо да се представя. Казвам се Димитър Маринов, български гражданин, родом от град Игнатиево, област Варненска. По произход съм рудар. Много от вас ще се запитат кои са рударите, тъй като нямат така достоверна информация за нас, рударите, които живеем не само в България, но и в почти всички балкански държави. От 30 години съм създал Асоциация на властите рудари в България още през 2001 година и от тогава аз се опитвам и издирвам така доказателства за нашия автентичен произход на рударите, култура и традиции. Затова съм решил да създам този YouTube канал, където в поредица от видеа ще се опитам да давам така подробна информация за нашия автентичен произход, както казах, култура и традиции. И ще се радвам, ако повече така, както рудари, така и други български граждани, да се абонирате за този канал и се надявам, че информацията, която ще получавате в поредицата от видеа, които ще правя, ще ви бъде интересна и ползотворна. Ще засегна проблемите на рударите в България, като ще се опитам и със сигурност ще отговарям на всички въпроси подробно и задълбочено, като ще се радвам и на вашите коментари. За сега ще ви кажа довиждане и очаквам с радост повече рудари, както и български граждани, да гледат моите излъчвания. Довиждане за сега.